Поисках тази пресконференция по две причини. Първата да кажа чрез вас на обществеността на град Добрич какво оставам в ветеринарната гимназия след 19 годишен труд на моя екип, разбира се и моя личен. Втората ясно да изразя моята позиция за това какво се случва през последните две седмици в ветеринарната гимназия. В момента банковите сметки са налични, банковите сметки на училището са налични 412 112 лева по бюджетната сметка на училището. По извън бюджетната са 7076 лева и в евровата 16 465 евро. Знаете, че участваме в различни проекти, това са средства, които трябва да бъдат отделени. Преходният остатък за 2023 година е 323 727 лева, от които 278 021 лева са от собствените приходи от продажба на продукция, животни, мляко, стоки, а останалите средства са преходен остатък по различни програми и проекти. Ние нямаме преходен остатък от единните разходни стандарти, т.е. цялата тази сума е въз основа на нашия труд на целия екип в училище. Налични за продажба са пшеница 357 тона 780 кг и царевица 225 тона 406 кг, което като стойност е не по-малко от 150-180 хиляди лева, след като се реализират. Средната брутна заплата в училище е една от най-високите в региона, като са изплащани всички задължения от страна на работодателя съгласно кодекса на колективния трудов договор. Нямаме неразплатени задължения. На интернет страницата на училището има всички отчети, който желая може да се запознае с тях. Ние сме едно от малкото училища в страната, които имат собствена учебна база, която е регистриран животновъден обект по член 147 от закона за ветеринарно-медицинската дейност. Имаме регистриран млекопункт съгласно изискване на ветеринарните власти. На училище е предоставена земя от Държавен поземлен фонд 1249 декара и сме регистрирани земеделски производители. На земята в момента има засята 500 декара пшеница, останалите са обработени за засяване на пролетници. Като регистрирани земеделски производители ние получаваме субсидии за земята и животните, регистрирани сме по ДДС. Имаме собствен павилион за закуски, стопанисван от нас с наш персонал, където ученици от двете земеделски училища могат да закусват. За 19 години като директор в ПГВМ бяха извършени много ремонти, сменена дограма, врати, туалетни, класни стаи, кабинети, включително и в учебната база. Беше изградена дезинфекционна площадка и ограда в учебната база, беше извършен частичен ремонт на покрива й. През 2018 учебната сграда и физкултурния салон бяха изцяло реконструирани и модернизирани по програма Региони в растеж за 1 милион и 300 хиляди лева, защото ветеринарната гимназия беше включен в списъка на приоритетните училища в страната, като показателите, които бяха подадени и класирани на нашето училище, бяха зададени от МОН. Училището напълно обновено, модернизирано, с бежичен интернет, с модерна техника, мултимедия, екрани, функционираща библиотека, компютърни кабинети, като един е специализиран за чуждоезиково обучение. 4 лаборатории по професионална подготовка, операционна зала с апарат за инхалационна наркоза, монитор за следение на пациента и видеозон и много други техники. В скоро време очакваме сключване на договор за изграждане на STEM среда в училище, един проект за 182 000 лева, в който е предвидено да се изградят нови кабинети и лаборатории по природни науки, оборудвани и обзаведени с много техника и консумативи. Предвидени са и изграждане на още 3 кабинета с високо технологично оборудване. Реализирани са над 37 проекта в различни образователни програми, включително Еразъм Плюс. Знаете, всички вие знаете, че ние бяхме едни от първите, които тръгнаха в града и изключително много през тези години сме изпращали в различни мобилности наши ученици и учители. Това е незаменим опит за тях, защото им дава нови хоризонти, нов начин на мислене. През тази година отново имаме проект, по който бяха вече 15 ученици в Белгия и работиха в реална работна среда. Предвидено е през края на месец април, май, началото на май да бъдат 8 учители по професионална подготовка в Дания и да бъдат на обучение, свързано с професионалната подготовка. Подадени са 3 проекта по Еразъм в момента и се очакват резултати по тях. През последните 3 години учениците се увеличават ежегодно с 5-10%, в момента са 218, като специалности са 3. Ветеринарен техник с разширено изучаване на английски език и без разширяване на този език. Техник, технолог по качество и храни и напитки, лаборант. По
Училищните учебни планове са заложени часове по факултативно изучаване на български език, математика за 10-ти клас, български език 12-ти клас и, разбира се, учебна компания. Тези часове дават на нашите ученици възможност да се подготвят допълнително, да се представят на изключително добро ниво за професионалните гимназии, на НВО-то и на държавните зрелостни изпити. А учебната компания е по програма на Junior Achievement, където ученици придобиват умение да създават и ръководят реален бизнес. Заложените допълнителни часове и работа в различни клубове им подпомагат се реализират на различни олимпиади, английски, руски, бел, математика, на различни състезания, първи места на конкурси по ветеринарна медицина. Учебната компания има успешни и атрактивни предприемачески идеи и са наградени с различни призови места. Имаме призови места в различни спортове. Втората причина за стана пред вас е да изразя ясно моята позиция за това какво се случи през последните две седмици в нашето училище. Ще започна с това, че аз вече не съм директор в това. От вчера беше последния ден, в който предадах документацията на училището и отнес има нов директор в училище. Но със сигурност съм си представила съвсем по различен начин предаването на тази щафета между директора, който е бил досега, и директор, който ще поеме щафетата от тук нататък. Така наречен символичен ключ, който, нали, би трябвало да се предаде на гимназията. Надявах се да предам всичко, което съм постигнала като директор на училището, на човек, който меле за ученици, учители, служители, на човек, който познава спецификата на гимназията, знае колко труд е постигнато всичко това, честен и уважаван от всички. Но явно, макар и на толкова години, съм все още в кавички наивен човек, вярващ в правдата, гражданското образование, гражданското общество и в разума. Повярвайте ми, никой не съм си мислила, че някой, който да е той, ще си създава такива проблеми. Не само с избора на Даниела Станкова за директор на ПГВМ, но и в бъдеще. Това да си заложил такава бомба с закъснител за мен е непонятно. Избраният руо кандидат е лице, за което е доказано, че е фалшифицирало документи и което не познава ветеринарната гимназия. При въпроса ми към госпожа Василева, това не е ли смущава отговор бета? Това се е случило преди 20 години. Тоест, няма нищо опасно. Не, госпожо Василева, със сигурност тогава ви казах, че това е било преди 10 години и тя е знаела за това какво се е случило тогава. Само няколко изречения за въпросното лице Даниела Станкова Георгиева, която до известно време се водеше навсякъде Станкова, а след известно време стана Георгиева. Може би по този начин трудно ще се намери информация за това какво се е случило преди години. Това лице е доказано от съда, че е поправил протоколи за изпити на самостоятелна форма на ученик. Отдавна навършил ученическа възраст, за да му бъде издадено свидетелство за основно образование и вероятно после шофьорска книжка. Обърнете внимание, самостоятелна форма. Това лице не е ходило в училище в село Черна, където въпросната госпожа Даниела Станкова е била директор. Не е изпитвано, не е положил поне малко труд, за да има съответния документ. То просто намерило подходящия човек от образователната ни система. Като за това има констативни протоколи от извършената проверка в РУО. Има полицейско разследване, има прокурорско решение и съдебно решение на районния съд Добрич. Съдебното решение на районния съд Добрич е административно наказание 1000 лева поради факта, че тя се е признала за виновна и се споразумяла със съда. Когато това се чу между средите на директорите от областта, всички бяхме шокирани какво се е случило и, разбира се, госпожа Станкова беше освободена от длъжността и определени години беше учител в различни селски училища. И когато преди няколко години тя се появи между нас, между директорите на съвещанията, ние си попитахме защо е с нас, какво се случва. Оказва се, че е директор вече назначена в село Лозенец, и на септемврийското съвещание в началото на тази учебна година тя се появи като временно изпълняващ длъжността директор на средно училище Крушари. Разбрахме, че колежката на средното училище се пенсионирала през месец юни. Даниела Станкова е назначена от началника на РУО на нейното място като временно изпълняваща длъжността директор. Странното бе, че през месец януари тази година тя се появи като кандидат за нашето училище. Нямаше конкурс за СУ Крушари, не беше кандидат за друго основно или средно училище, това, което би трябвало да познава госпожа Станкова. Тя се кандидира само за нашето училище. Как така лице, което не познава спецификата, не познава училищната общност, лице, за което има решение на районния съд Добрич, че е фалсифицирал документи, е по-достойно, по-подготвено, по-полезно за развитие на училището други кандидат на този пост, доктор Николина Георгиева, която работи от 97 година в гимназията, а от 2017 година е заместник директор по учебната дейност. Въпросите всеки може да си ги зададе и сигурно сам може да си ги отговори. Сега обаче ред на РУО и на МОН да отговорят на училищната общност, бивши ученици, родители, партньори на следните въпроси.
Защо беше предпочетена госпожа Даниела Станкова? Защо двама от комисията, представители на Обществения съвет и община Добрич, са се разписали с особено мнение? Защо на въпроси, на които двамата са поставили петиция, тримата представители на РО са писали едно или две? Една или две точки. Ще кажете, външните лица не познават нормативните документи, но ние говорим за концепции за развитие на училище, не говорим само за нормативна база. Едно уточнение. От тримата представители на РУО само едното лице е експерт по средно образование. Останалите са административно-стопанска дейност и юрист. Тоест, равнопоставена, които са били представителите на другите две обществения съвет и на общината. Защо при необявени официални резултати, което се случи, знаете, на 13 март, всички бяхте запознати с тези резултати, в ПГВМ още на 6 март бе представена от началника на РУО Даниела Станкова. Каква беше целта на това представяне? Нямаше една дума, изречена от Даниела Станкова, нямаше представена на концепция, идеи или какво ще се случи в училище за бъдеще. Обърнете внимание, конкурса за нашето училище беше проведен на 5 март, като доктор Георгиева беше по график в 15:30. В 18:20 часа по електронната поща беше вече съобщено, че е на второ място. Нямаше анализ, няма кой е на първо място, с колко точки и така нататък. На 6 март бях извикана в регионалното управление в 10:30 да бъда уведомена, че госпожа Светлана Василева иска да дойде в 15 часа заедно с вече избраната директорка Даниела Станкова. Договорите бяха подготвени. Тоест и моят договор за прекратяване също беше издаден с датата, която фактически казва в момента. На кого беше това необходимо това бързане? Като по информация на колеги от село Крушари, Даниела Станкова си взела довиждане си и прибрала нещата още същия ден преди обяд. На какво учи регионалното управление по образование, в частност госпожа Светлана Василева, учениците от Добричките училища? На това, че да фалшифицираш документи и нищо, и че всеки може да бъде ненаказан. Грешка, не всеки. Няма наказание за определени лица, хора на определени хора, политически предани или финансово зависими, но лица, нарушаващи законите, фалшифициращи документи, което според мен е най-голямото нарушение в училище. Та директорите и учителите трябва да имат морал и достоинство, защото учат и възпитават бъдещето на държавата, нашето бъдеще, на всички нас. Какво посочва на младите хора в Добрич, на техните родители, обществеността, началника на РУО? Това, че когато година ред сте се трудили в определена сфера повече от 20 години, усъвършенствали сте си в работа, сте любими сте на ученици и родители, дали сте много работа, е нищо. Не е ценно за РУО, не е предимство опита, познанията, професионализма. Поредното безумие, което кара младите хора да бягат от града. Защото не вярват, че честният труд, всеотдайността, многогодишния опит, професионализма са нищо, защото трябва да сложим нашия човек или посочения ни човек. На кого е нужно това по време на рекламна кампания? Най-малко на всички нас от ветеринарната гимназия. Но мисля, че учители, родители, общественост дават добър урок на такива, като госпожа Станкова и Светлана Василева. А може би на онези, които стоят в сянка, че гражданското общество го има, че хората казват не на всичко, което се случва. Тази битка не е моя. Тази битка не е на доктор Георгиева. Тя не е на колегите по-отделно. Това е битка за съществуването на ветеринарната гимназия. Малко емоционално, извинявайте. Но битка, показваща на младите хора, че ценностите като честност, професионализъм, отдаденост на работа са не само лозунги и празни думи, потъпкани в кълта, и че правдата, макар и трудно, може да възтържествува. Още декември месец, миналата година, бях заплашена, че ще се случи нещо с мен, с мъжа ми, с синовете ми, с внуците ми. Ще ми бъде подпалена къщата, ако не се оттегля като директор още месец по нова година. Затова съм подала жалба в полицията и в момента се разследва от тях след прокурорското решение. Бях заплашена от началника на РУО, че ще подаде жалба срещу мен, защото моите колеги имат мнение и за това кой да им бъде директор. Беше заплашен и доктор Георгиева в мое присъствие, когато бяхме извикани с нея в кабинета на началника, че при моето заместване предната седмица, тъй като аз отсъствах от страната, ако ние я уведоми лично за провеждането на митинга и защитата нейната и на училището, ще бъде подадена жалба в полиция срещу нея. И ако отворим правилника за дейността на РУО, ще видим, че там няма такива функции началника на РУО да заплашва когото и да е било.
Времето, в което аз бях оставен да работя след пенсионирането ми до конкурс, дали не беше време за изчистване на биографията на Даниела Станкова, да премине през две училища за няколко години и да не се говори за директорката на село Черна, фалшифицирала протоколи, в основа на които е издадено свидетелство за основно образование, а да се виждат само последните години. Аз съм направила своите планове след моето пенсиониране, различно от това в училище. Считам, че нормално са 36 години труд в учителстването да отделя време за себе си, за моето семейство. Но не ми е безразлично кой ще е новият директор. Защото това е труда мое на моите колеги за тези 19 години. Не ми е безразлично, че мои колеги се заплашни за регранщите позиции, че ще останат без работа. За това, че вече са предлагани техните учителски места или постовите на заместни директорите. Не ми е безразлично какво се показва на младите хора от училище, града и региона. Че директор на училище може да бъде лице фалшифицирало документи, което е доказано от съда. А не може да бъде техния учител, когато познават. Честен си отдаден професионалист в работа си. Не ми е безразлично, че се хвърля кал върху моята работа, работа на моите колеги, администрацията в училище, от фалшиви профили, създадени за тази цел профили без лица и история, на учебнаш труда на толкова хора. За съжаление, отново е на мода, ще кажа, че сестра ти е тръгни да доказва, че няма сестра. Всички са за доктор Георгиева. Учители, ученици, родители, общественост, партньори. Една малка част вече са сплашени и аз не им се сърдя. Имат семейства, деца, заеми. Но давам чест на останалите, които с лицата си, с действията си застанаха пред камерите. Учителите защитават училището си, работните си места, на родителите да покажат на децата си своята гражданска позиция. На бивши ученици за милите думи за екипа на ветеринарната гимназия категоричното не е на назначаването на госпожа Станкова. Благодаря на ученица тяхното разбиране за това, че не ги допускаме в протестните действия и са в училище и има училище учебен процес. Това е такъв огромен стрес за цялата училищна общност. Това, което Орло направиха от едно спокойно училище, което беше ветеринарната гимназия, да излядат на протести учители, родители, бивши възпитаници, да се направи петиция в защита на кандидата, класирана на второ място, доктор Георгиева, разписана от толкова много хора, да се разбунят медиите и социалните мрежи. РУО трябва да отговарят пред обществеността на Добрич региона, защото ние обучаваме ученици от 6 области. Беше иницииран от една дама социален експеримент за това кой би бил предпочетен за назначаване, ако си в бизнеса. Бяха дадени характеристики на двете кандидатки, без имена, без това, че става въпрос за училище. Всеки може да го види, този социален експеримент, даже името не съм запомнила тази жена. Но интересното, че всички категорично в рамките на около 18, защото ми беше така интересно проследявах, казаха, че ще изберат втория кандидат, не първия, а кандидата, който фактически с добро минало, с честен, коректен към фирмата, която фактически е работил толкова години. Никой не предпочети лицето, което фалшифицирало документи. Така че винаги съм си мислила, че няма нужда да се създаваш проблеми там, където ги нямаш, но явно някои властващи обичат да го правят. Вместо да бъдат решени преди време проблемите с план приема, ние бяхме настроени едни срещу други, професионалните гимназии и средните училища. Всички бяхме свидетели на това какво се случи. Сега са следващите проблеми, отново инициирани от същото лице, началника на РУО, госпожа Светлана Василева. И за какво изкуствено са създадени тези проблеми, това трябва да отговори началника на РУО. Проблеми, които не са само при назначаването на госпожа Станкова, но и проблеми в бъдеще, проблеми с развитието на ветеринарната гимназия. Един директор, който е назначен от РУО, без да е желан в училищната общност, как ще управлява училище с толкова различни дейности и професии? Та госпожа Станкова даже не знае какви професии има в нашето училище, по които се обучават учениците ни. Или госпожа Светлана Василева се е мислила, че учителите са кротки овце, водени за колене. Категорично не. Не може да се играе със съдбата на учители, ученици, служители и родители. Учителите да са заплашени от уволнение, ученици да са подложени на стрес, да плачат пред родителите си и родители да не могат да се изпълняват служебните си ангажименти, да бъдат пред училище и да искат да бъдат чути. Винаги съм била коректна към институциите, с които съм работила, като директор на училището, с РУО включително. За тези 19 години нямам налагани наказания, нямам издадени предписания от РУО или други институции, нито финансови, нито административни. Награждавана съм от община Добрич 2 пъти за особени заслуги към образованието. През последните 3 години съм награждавана с парична награда по критерии, които са зададени от РУО. Мисля, че е мой дълг да защитя работа на екипа, който ръководих, да покажа моята гражданска позиция, въпреки заплахите, да защитя името на ветеринарната гимназия,
защото макар и извън училище, моето сърце е с тях. И последно, считала съм, че учителът трябва да дава пример с поведение, с действията си. Още повече директора. И през тези години това е било моето верило от 88-2024. Гордея с това, което съм направила, това, което съм аз.